Абе, аз като ти разробя дупката, искаш ли, не искаш, ще излезеш, аз ще те извадя. Ами ако не Абе, когато си в нотките ми е все едно какво искаш, бе, ще излезеш, бе. Що се толкова сглупала, бе, ще излезеш, бе. Ами ако не си приказвам се, аз направо ще разробя дупката. Ами ако не Мотката започна да рови дупката. Рови. Ето, наблизо съм. И все, като ровеше, чуваше: ами ако не изляза. Хванах те, стигам те. Ами ако не изляза. Те на лапите си. И какво извади? Извади един малък касетофон с една малка касетка, която се въртеше и непрекъснато повтаряше с мишо гласче: ами ако не изляза, Докато с това време хитрата мишка беше избягала и отишла отново на масата, беше изяла половината луканка и с надут корем се беше скрила на другия край на улицата. Хареса ли ви приказката? Да, беше много. Искате ли още една? Да! Майка, да